Добро утро! Очаквания облачно и дъждовно време днес. На много места в страната ще вали дъжд. По-значителни валежи се очакват след обед в югоизточните райони. Ще духа слаб до умерен вятър от северо-исток, а температурите след обед ще бъдат предимно между 9 и 14 градуса. В София се очакват около 10 градуса днес. В планините също ще бъде облачно и ще вали дъжд над около 1800 метра височина. Валежите ще бъдат от сняг. Вятърът в планината ще бъде умерен от югозапад, до вечерта ще се ориентира от север-северозапад. Утре отново ще бъде предимно облачно, на отделни места в страната отново ще има слаби превалявания от дъжд, а температурите след обед ще бъдат предимно между 7 и 12 градуса. В петък ще бъде по-топло, особено в източните райони, където дневните температури ще достигат 17-19 градуса на места. След временно намаление на облачността, тя отново ще се увеличи и след обед от северозапад очакваме да започнат валежи от дъжд. Вечерта вятърът ще се ориентира от северозапад и с него ще започне бързо застудяване. Така през следващото денонощие валежите ще обхванат цялата страна. Има повишена вероятност на места те да бъдат значителни. Застудяването ще продължи, а с него в по-голямата част от западна и северна България дъждът ще преминава в сняг. Очакваме да се образува снежна покривка. Освен това ще има навявания и образуване на преспи. В нощта срещу неделя вече и в повечето райони от Южна България дъждът ще преминава в сняг. В неделя през деня от запад на изток валежите ще спират и облачността ще намалява, но ще бъде ветровито и студено. Температурите ще бъдат почти без дневен ход. Такава е прогнозата. Сега тази сутрин продължава.